кръстил преди около седмица ли беше, 10 дни. Да. Те преглеждах и открихме, че имаш камъни в жлъчката. Да, така беше. Ти предполагаш ли, че имаш? Не, абсолютно никакъв. Имах болки в дясното подребре, обаче не съм се надявал, че ще бъдат камъни в жлъчката. До сега никой ми не е казал, че имам камъни в жлъчката. Добре. Дадох ти билките да ги изпиеш. Да, билките, мога да кажа, че голям ефект имаше. Обаче... Доста е тежка рецепта. Доста е тежка, особено първия ден. Много кисело. Да. И видях голям зор. Така е. Повечето хора така е. Да, бях почти пред отказване, обаче на сутринта като станах, то като ми нямаше нищо, и аз реко продължавам да видя какво ще стане. И така продължих и втория, така и третия ден. И тогава вече на третия ден сутринта като станах, като... Да, в изпражненията. Да, в изпражненията открих около 20-тина доста ядри зелени камъни. Зелени камъни. Просто... Остана изненадан. Останах изненадан от това нещо. Аз не очаквах, че ще бъде така. Точно както се описва там в рецептата, така и беше. Долу горе, колко големи? Ами, 2 см имаха? Доста, да. Имаше някои от тях. Имаше и по-ситнички, обаче ядрите бяха доста, около 15-тина. И нямаше никакъв зор. Аз просто не очаквах. Даже се чудих, викам, това ли са камъните, не са ли това? Да, те излизат без болка. Общо състоянието е тежко, но камъните излизат без болка. Тежко е от рецептата, защото... Да, натоварва се черния враг. Да. Ефекта ще го усетиш вече и по-нататък, ще ти олекни, да. Кръвното ще се нормализира, но важното е, че си изкарал повече от 20 камъка, които са пречели много на черния дроб. Сигурно, сигурно е така. Добре, много ти благодаря.